Здравейте хора, аз съм Red Tail. Това е моят първи клип в Ironcraft. И днес до мен е XX Pro Adam. Вижте какъв як скин има. В него ще снимам повечето пъти в моя канал. И той ще снима от понякога. И сега, нека да ви покажем... Това е моето малко шопче, тук с гъбичка. Да. Това е моето конче. Коня. Не е нещо особено, пак... Чай го пребим. Не, няма го пребиваш. Да, споко. И днес ще развеждаме с нашата къща в Ironcraft. Аз малко ще строя. Да, той ще строи. Ние ще го записваме как ще строи. Маняка. И клипа няма да е много дълъг 5 минути, защото клиповете много бавно ми се качват в YouTube и затова ще е по-кратък клипа. Да. И сега строи това нещо. Това да ми дадеш брадичка. Вземи си бе, удов чест. Дай ми максима да... Той не мързи. Така, чакай, аз тук мене имам едно. Майка му дай. Не, тихо. Той ще трябва да го скипвам. Пази ми тази брадва, бе. Чукай, къде дай? Да, ти докато дойдеш. Ето, си ма там. Чай, къде изчезна? Май беше бойната. Не, бойната, вижда се чуди. Добре. И сега ще ви покажа аз какво е в Ендърчиста. Това не е само моя хом, той просто беше изгонен от приятел, от неговия хом и вече живее с мене. Сега ще ви покажа моята хом. Да, много тъпи клипове. Да. Може да се каже най-тъпите клипове, които съм виждал до сега. Това е моят шоп. Може да са малки, може да бъдат интересни. Ще има един така клип, който ще има само клип. Да, добре. Следващия епизод може би ще няма на ПП. За хакери, или на лов за хакера. Сега, това е моят шоп, тук имам някакво... В момента, ако нали, малко усещате бъг по мишката, защото ми свършиха батериите и сега съм на тая на лаптопа. Тук е малко лего, да? Брони и така, няма смисъл. Покавам тук. При един час имаше евенти, но ние ги спуснахме, защото имахме друга работа. Да. И всякаква глупост правиш там. Покрив. Да, бъде покривам. Добре, че я видим какво прави това. Да, админа е тук или в сървъра. Дай, затова ги направя тя якера. Да, чайте да ги кажа да кажат хи. Кажете. Хай. Хи. Да. Да бърках YouTube. На YouTube. Кажете хай на YouTube. What the fuck? Някой ще каже хай, явно да. Майка му дай, как може да падне толкова? Да бе, аре казвайте хай бе. Казвайте хай. Затваряйте мишана там. Кой ми пише тук, бе? Никой няма каже хай бе хора. Никой не ни вярва бе. Защо са такива гърняри? Аре отвори, че аз малко трудно съм с тази мишка. Така следващия епизод ще е само на ПП. После мога да се поснимаме и в ПП България, да станем ранк ютубър. Такива глупости. Да. И не се абонирайте за Етлайн, защото Етлайн е голям тъпак. Изгони неговия приятел от къщата, защото е гърняр, защото играл само с други. Ще му играл с мене и го изгони само за това. Не се абонирайте за него. Да, и са тъпи неговите клипове. Не, че... Добре, ако искате да се абонирайте, но... Просто... Добре, няма значение. Да, няма значение. Нещо ми се бъгна. Който се бъгна, бе? Бъгна, не мога да... Сега да ви изпална. Да ви разведа изпална и другите глупости. Така ще се взема. И да, това е спална. При месец някъде го смениха. На ПП-то има доста хакери, нали? Сърва е як ще има IP в описанието, може би. Да, тук има някакви яки глави. Тук може да си видите баланса, колко пари имат. Аз в момента имам с 400 000. Аз имам... Там има портал, значи джъмп, там са добавили админите някакъв джъмп и така за фон, хората се качват. Да видим другите работи.
Да. Не успях много за 5 минути, то вече минава 5 минути, но сега да ви кажа само и порталите и да свършвам клипа, защото после трудно ще го кача. Да, сега само и порталите ви покажа. Тук един крафтинг. Тук съм енчант, бе. Тук има енчантинг, работи. Добре, само порталите да покажа и ще спирам клипа, защото нещо много бавно ми се качва в YouTube. Да, по 10-15 минути. Тех може да се позвани. Оф, тази мишка. Тук са правила, майко му, къде са порталите? Ние го за това, защото той мишката му е обърната и не може сега... Не му е обърната, батерията му паднаха и не може сега да играем PvP. Да, иначе щяхме. Ето ги порталс. Значи има Ендерман, където тук може да отидете и си трепете ендермани. Енд, тук отивате в Енда при боса, Недър. В Недъра няма много яко нещо, ама на парцели може да си оцелявате. На PvP-то, да, трябва да ви покажа PvP-то. Да, това е PvP-то. О, има някакъв с много яка глава на Рубикуб. Ама аз имам двата видео Рубикуба, така че тук се мерят някакви пичове и така. Сори, че този клип ще е малко такъв, ама не мога, просто бавно ми се качват клиповете. Тук има сървива, може да си оцелявате. Тук не може, ако не можете да си правите рес, админите го правят. Да. Skyblock. Ако не знаете как да правим рес. И XP, тук влизате, отивате си трепете. Тук пичове. Тук си взимате XP, енчантвате си работи и така. И да, това ще е за този епизод. Добре, още 5 минути. Не мога, то после пак бавно ще ми се качват. Да. Добре, ето го там горе. Ела долу, бе. И се ръча. Бързо долу. Да, админа Йони. И така никой не ви казах, защото не ми вярват мангали. Добре, значи не. Кой се пукам? Така, ела долу. Едва. Добре. И F5, ела тук. Това ще е този клип. Благодаря, че ме гледахте. Абонирайте се, дайте положителен вот за клипа и чао от нас. Чао, да.